Пи! Къде си е? Един да се дава повече. Айде, дракончета! Айде, дракони! Айде! Побърнегате тези пари! Айде, Люфи! Кой вика Люфия? Ей, кой вика Люфия? Айде да видим кой е тази група сега. Днеска 10. Кой да толкова са? Кажете им как се играе футбол. Разкажете им някои работи. Да се учат и кошеренци. Замара се стомага. Ай, вярната публика е тука! Няма да барш. Ние си с вас! Няма бира. И да падим и да пием, пак ще се напием. Ако почерпите. Предния матч колко гледа да не снимай го, снимайте съдията, проверява тук. Виж сега, когато ти почнем, няма да се Айде, айде! Кръмнете ги още от начало! Арус! Гони! Ай! Ай, ставай, бе! Или му покажи, жълт катерион! Симонина! Вънка! Ояде! С него! Браво, мистер Майер, жабе! Жаден ли? Да му дадем от на дядо му. Той топи пръста там. Айде, Боро! О, Боже, пак ще я стане мане дешно. Добре, Гледа, малко става. Те не му дават пари да играе за номер. Да, стой, това да направиш за номер. Те дава наставление, ако се пример на ръката. Маза ли? Гарика, вратаря, здрав. Не дай га фана. Първия път. По-спокойно, спокойно. Нас клас му направи 1000 снимки. Ще мога да изкараш. Да. Ива! За тебе! А, така! Хайде! Аре, малко по-бързо. Малко по-бързо. Ще да я прехвърля. Върнай се! Всеки човека! На яшката двама! На яшката двама! Абе, тук да не е кръчма, бе, съдия! Ай, в него е! Ай, кой ще го среща, бе? Е, фана вътре. Ама той беше по-насам, къде видява?
Това не е чистия. Може да я фане. Какво свири, бе, да те ебах майката да ебах? Той беше по-знам, вие видя, че е фана вътре. Виж не му показва, Виж не му показва. Он казва, беше по-отсам, къде да види. Не мога да види. Заре, страни не беше видя тук, къде видя. Сега става едно музика. Страни не беше видя тук, къде видя. Сега става едно музика. Ето скъпот е за Вратар имаме ли? Не, вратар да не има. Още един ъгъл ще веде, бе. Ето къде видя, че топката е фана отвътре, бе. Още един ъгъл ще веде. Това не е пътам. Сигурен е 10 колко. Вратар да ме. Бояне, върни се, Бояне. Ще му е. Нямаше ни защитни видяли, ни го вардят. Не се реагира. В такъв ъгъл да му вкараш ли какво? Добре, аре, Жоро, играй, бе! Лягай, лягай! Шезлонга има! Виждам същия резултат. Аз ще го казвам. Ай, върши се! Върши, че ще даде пак ъгъл вътре. Не е честно. Ай, бак, чока ти да е, бе. И цялата работа остана заради вратаря. Крис! Крис, la claclaghe spiste in ghere borsum paparaz de stimine. Ристо, бе. Това се, че не разбира. Ай, пак. То пък уста. Ъглов! Айде, донеси. Колко компетентен! Филипинския гол ви се вкара. Вратара поне, давай, ще му е взимала. Стигни му и да Давай, той ще дойде при тебе. Аз не можах да го видя. Аз от тези снимки не можах да видя гола. Те ще го повторят, бе. Ето е Жоро, бе. Ето е Жоро. Викаш, той не е наш. Той иска да му я дадат, да ни казва на къде. Ай, по-здраво! Всеки до него и да не я получава. Айде, още не сме паднали. Давайте. Те са дърпнаха. Айде. Или път ще дай топка на той, който нужда. Оттам. Браво. Браво, Викторе! Браво, Викторе. Другия път ще дадем вратата долу на Ханчето. Ей, кажи нещо интересно, бе. Много е страх от тези чекичи, бе. Тя на страна не е била нещо. Какво ще фърли ти, бе? Какво ще фърли? Ще фърли. Те половинто са наши там. А, бе, ти си много силно дошъл с съседите, бе. Какво си кричал? Голям футболист беше, бе. Вратара дръж! Житаро, добре. Айде. Това како той стигне, не това вратара. Ето да, в гърба! По 15 ръкостиския не го направи. Пак ще се отнека стане. Вратара ви скъпре.
Чува си? Няма да Добре, как бяхте с кошарица, а? Що не говори с кошарица, как бяхте? И легна. И лежи. И легна. И лежи. Това път вратара спаси избавка. Виж никога не го барда, да. Виж го. Айде да бардиш ти, бе. 7 пъцала. Стой, Кирчо, ако стане чигърта по-хубаво. Ай, не спасай, не спасай. Он не спасявам, не излиза на централното, не излиза. Не спасявам, он не спасявам. Разторете го отбората, няма отбор, да не идем да ги чумаме. Кой ще имаш ати бензина? Да. Няма да имам път. Сега да си играят това, бе. Колко падат? Колко могат, бе? Тя ще има 3 корена. Браво! Два пъта са удра топката към вратата и два удра. 5 пъта да влезе. Олега, Яшка! Аре, Крис, веднага, Крис, веднага, бе! Хайде, бе, Енгланд! Хайде! И ние сега да им върнем от него! Не! Тихо, айде! Колко подпираш, бе? Пръш Яшката! С гърба няма никой. Виж са, Боян го минават. Ай, шпагат! Браво! Аре, играй, бе, обърни се! Ако беше бил вътре в вратата... Неки, гърбът ти! Кой спира, бе, човек? Трима по 4. Браво, Яне! Дай, Рус! Айде, нашите! Рус, изяж го! Изяжки, бачето!
Къде? То си умница. Няма, ще има още. Тук ще има. Ще подзема. Същия резултат ще се получи и малко по-добре. Авантаж. Зеки, айде, Зеки! Пада га заграй! О, Зеки! Ей, Зеки, покри засадата, Зеки! Ама ти Мога да грай вратара ли? Гледай таки. Ай, силнее, Гьотферен! Той е толкова може, кой свирне, не геш да моне. Издръвни ще по 20 минути. Гриз! Аз не съм бутал, бе. Малко на борба да го удрят. Не съм бутал, бе. Те са Трябва да не ги драстически, са китите. Не идам. Тръгнам удар. Давам се повече от тебе. Зеки, Зеки! Също те тръгна. Зеки! Не бях по нещо по-силно. Много изостава. Хайде, изравним играта! Сега е резултата и сме готови. Айде, дай му! Виж го, А, дай, Николай! Там, за къде? Един пас не е дал от порта, той ни толкова не е дал. Давай, Ама не го стана! Ние даваме. Не дават, човек. Ако беше вътре, нямаше да търване. Он е сам. Един да излъжа както трябва мъжки. Няма, ето това, ето. И двамата са фаулираха нашите. Не са на кой? На кой? Да! Късно, и те топки не обижа малко, това да го изикат. Бояне! Бутай! Тръгна там. Сега толкова чисто му е взима, бе! Пидерас! Богу! Толкова чисто му е взима, бе! Що свириш, бе? Не, бе, толкова му е взима, бе. Пуста ще ти, бе, ти що? Не дай стреляй във вратата, ще сбъркаш. В него! Оти имаш, ей! Да е, мама, ти връща да е, бе! Не бързай, момче. Ти се разбава! Айде, без контрибуция, бе! Айде, га! Точно така, фал в центъра. Айде, той е при топката. Остави яшката, не дай го закача! Отбор да правя, ма циганин в отбор не искам!
Репица. Горят го тук. Защо не го подкоцка? На кой там? Те се търсят и те не се дават. Вон един с пъста. Всички тъпки искат да ми призвучат. Не може да бъде. И също ръцете. Него къде е? Къде е сега? Къде е? Виждаш ли го? Много ефтини го дадат. Това не са на свиден къде. Много ефтини го дадат. Вие не покажувате на това. Жена девятка там дава. Аре, аре! Сам! Къде ще търсиш там, бе? Не, бе, това е, бе. Виж какво прави, бе. Нищо не прави. Не ми си да, бе. Не е фърление, бе. Виж, Виктор се връща да иска да взема. Аре, Зики! Добре, къде е тук? Къде е на шум? Давай, Зики, давай! Какво спираш? Айде, май фрай! Емо картона! Покажи му жълт картон, бе! И на треньора му покажи, бе! Понятно, пидерас! Пълин! Отвори! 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 Горлана! Хера пъти! Горлана има не бъде! Айде, имате ги! Вешко, ти си от тази си стръж! Остави се от вас, давай! Руце, бе! Кой направи паса, а? Руце го кара! Видя ли кой влезе с мотовете, а? Първия удар го Не го видя! Нещо пак такъв! Жълтурко! Добре, какво да направим сега? Що не го потърсиш, кой го удари? Аз го удари, бли. А, група! Що не влезе да помогнеш, бе? Така ли ги учиш, бе? Така ли ги учиш? Дадем, защото са близнаци, това с дъбник, той ли свири или не? Другия, нали? С по-дълга коса, да. Тук е малко към по-печен. Николай, много ни клатите камена, че ще се клати камерата. Кой ще ви вземе местото ли, бе? Това група ще ви вземе. Безстранници. Оттам се, надари го човек. Нервен, бе. Утре на работа. Нервен. Айде, нищо не са, свършиха, край! Ослаби се от вас! Виж как няма да удари, бе, те удари! Ти слагаш коли, как няма такова? Айде, стъпай здраво, айде! Кой беше, бе? Съм Кой, бе? майстори, бе, ей! Дигни ръката, дигни ръката!
Да, влизай, влизай. Ай, Рогиш! Полете, Стико! Зеки! Той влезе навътре, давай си гърба му сега! Добре. Ама той пак ще хубаво напред! Айде! Навътре сега! Се такова, бе! Човека да не получава! Дай! По-на време разини ще да вземеш. Стой там! Пак искай! Ай, Христос, давай, Яни! Дай на Жоро! Сам! Идва! Браво, Веско! Бой там е! Къде си? Един пас да направи! До него, Зеки, до него! Получава! Върни се, бе! Дигай горе! Ето, Русе, ако биш му да избункал там. Беше подал на Веско. Давай, Зеки! Дуспото, бе! Стига сте стандартни пасови, бе! Тирай го, аз така, бе! Да е, майка. Тук са чучак са. Изкарай го, бахай го! Може някой път да стоиш в мисъл, да стоиш и го чупал. Той не го вижда с гръб. Води се! Това нещо не пада в дипчето. Айде, бе, ти се настрани баста. Отиди! Ще го прескочи пак. Идва на гърба ти! Майка му, Браво! Така! Точно така на скоро! Върши се! Айде, убий Миги! Браво, Яни, браво! Трябва да я изкара, човек. Зеки! Не гледа! Давай! Не гледа! Тук не смееш пазиш! Давай! Може да влезе. Давай навътре! Давай още! Слушай, вратаря легна, ако беше бил високо горе, Там, бе, няма никой тук. Айде, Манфред! Дуспа, ама някой за тях, Дуспа! Излизайте, оставите и да играят! Гошо, ай отивай, Гошо! Дай се види да ги Зеки! Топката! Гошо, отивай си, да влезем ни вътре! Въглов, дай Въглов! Той се Манго! Оде, имаш ли ляво? Оде, имаш ли? Баща е като би. Да, ти имаш, абе, подигна. Айде играй, бе, да се занимават! Писто! Помощ. Давай, Жоре! Само бутай! Само стане, имаше. Дай, Жоро! Айде, почни на човека! Бувай, придържайте, бувай! Абе, дай му да пие, бе! Буба! Дай на Ристо, да удари! Крис! Абе, 2 метра, какво ще правиш там, бе? Рус, прибери се, Рус! Рус, застанете, бе! Сам! Аре, кой иска, бе?
Близнак, Един коста, бе! Брат, не свирката! Това да не мангал. Той е свикнал да свирки да прави, бе! Моля, доколко не свири изобщо. Неки, до него е, брат, до него! Не е получава! Айде, мушката! Айде, ти още малко! Център! Първа си треньора! Спри, Петьо! А, така, моите момче! Кръв! Айде, стана вече! Ти си от нас! Ти стана! Нека дигне ръцете долу, дига и пада човек. Айде, Жоро! Айде, правия! Имаш лапни! Не пъснепник да е толкова си предата лизна и за... Левкана! И той с 10 крак, оттам ще бие с 10 крак. Изи коси. Бах му майката! Не може да става. Как ще спокойния видяли? Айде, мислица! Айде, всеки човека! Само изгледа. Айде, дракони! Дай тигри! Дай да имам по един сръб, бе! Я стига! Айде, за опашка! Пази стига! Какво направи стига? Карате им дандала! Аз ли играй, ти ли пескал? Къде е? Кой ще го пази това? Гледай играта, Зики! Я не отмени там. Това е гол, бе. Оттам! Браво! Оттам! Браво! Оттам! Браво! Вики! Само така е! Риво! Не мога да отворя муса да свиря. Къде е Георги Найденов, бе? Давай, има време! Как му дойде човек? Как е люпна? Айде! Браво, Пеца! Браво! Ай, Крис! Отвори му е! Всеки, елате! Тръгвай! Леко е! Идей се бутава, Селинин! Аре, бутай на Русия! Браво! Ай, Рус! Рус, гони! Няма да бъде Рус! Много добре си ги научил, Няма грешка! Добре пада. Как добре падат, как си сухли го баш си. Пана ли гола? Как няма го фане, че? Зеки! Давай, бой, давай! Тук не падиш съдията! Кой ще скачай, бе? Кой го гледаш, бе? Айде! Удар! Първи! Браво, Христо! Браво, Христо! Браво, Христо! Риче, браво! Да, влиза човек, не мога да се обръщам. Айде, беги! Да, влиза и се обръщам. Добре, Жоро, добре, айде още малко! Айде още малко! Още едно! Риво! Ай, побързи! Ей, Крис!
Крис! Аре, съдята! Картони нямаш ли, бе? Заскочи, бе, що ми правиш, бе? Се кара! Един да вкарат. Айде, първа! Втора взимай! Ела, спи да свири, бе. Тук няма, ей! Тук няма никой, е! Обърни се малко. Дигай дълга кръга! Изтървая! Виж как видя, че го изнесе и я пусна. Направо го виждах. Зеки! Как го дига То се майстор, бе! Ей, ще го пускаш така, бе! Пуск краката! Забори го, бе! Не бързайте, ей, не бързайте! Върни се, остави го ребенката! Ребенката ще даде пак, остави го! Рибко! Крис! Ай, стрещай! Браво, Петьо! Браво, Петьо! Най-висок си е, Петьо! Айде, горе! Айде, закъснява, бе. Ай, връщай се, бе! Връщай се, гони, бе! Дай, Зеки! Дай! Ай! Ай, Крис! Нека седи Герал близо, бе! Седи Герал близо! Имаше да падат, бе. Лягай вътре! Айде, ме, Дай, навесо! Айде, ме, френд! Жеки! Ай, Жеки! Ех, майка! Ай, Жеки! Жеки! Това няма да го оставиш, няма да добротни! Аре, май, поздраво, е! Казал, поздраво, е! Вижте ли ще подари главния кода? Маша ли го гледа, бе? Той вкара двата гола. Жеки, мой там си прави. За неправилно, виж. Куди правилно да спорим. Аре, да, ей! Зеки, човека, Зеки! Пред гърдите! Остайте да играят, бе! Пак Крис ми виновен. Жоро, там, Жоро! Е, Крис! Номер 5! Атка, центъра. Прибери вътре. Ай, какво стана, бе? Айде! Е! Айде, бе! Айде, бе! Бие първия фокус, ако ще прави там. Бой, бе! Дева, майка му! Няма да е видимо, човек. Как му е? Хубаво е, Зеки. Добре, добре! Браво, браво! Хора, фащай! Нет, две положения, не две положения. Много яко. Как се крава, там е човека. Не приказва, кълъка на Яни. Пазиш ми като му измукаш. Ами, кой гледай какво става? Почва да падаш да мъркат помежду си. Не, Сара го няма, бе. Оти, още моите се серат, толкова тя това виж. Имаха една топка. Изкарах моите топки. Една топка имаха, бе. А има дълго пари, къде са ги там? Айде, бе, един час гониш топка, сега да гласа избача. Давай, по-бързо, ей! Охлеб! Регионка така! Вратара! Айде, кой? Крис ще те пат. Сам! Сам! Бързе, бе, момче, бе! Само игра, той е спрямо. Нищо, бе, горе, бе! Гони го е! Гони го! Зеки, да ни преминават, Зеки! Браво! Ай, манекен, отвори му, бе! Силно! Ателюе, пусти някой друг!
И направи да се му направи на Андрейчко. Браво, Весо, Айде, Ковай! Аре, люкните, аре, Крис, Давай, бубай! Айде! Здраво! Айде, Данга! Вътре, вътре! Петю, на дуспата, Петю! Чакай, по-напреди, бе. По-напреди, бе. Много хубаво, Право се изтряхва. как да това? Давай, давай, давай. Бързи се, бе! Сам! Аре, Крис! Браво! Глава! Когато дръпна с ръка там. Биво иди тук, Биво! Вътре беше, вътре! Връзник такъв! Дай да го спаткаме, да влегва вътре! Играйте! Геотия екип ти отива, гей! Яко здраво! Аре, Весо! Твърдо! Дуро, тига вътре, бе! Пеца! Имачи пана с ръката. Отвори! Крис! Отвори тук, байкой! Тя направо беше вътре. Дай! Аре, няма никой да си щан тази топка там. Развали мача, мамечко, му разсудай. Гоше, прибери се, Гоше. Право се беше гол, пана го дръпна. Аре, манекен! Как от първа беше? Вие просто ги подпират да влияят в втората група. Колко пари ви даряха, бе? Браво! Аре, горни му! Дай! Дай, Весо! И това го потоца да ти ни кажеш, бе! Отива ти този жълтия екип, гей! Айде! Айде, нашите! Викай, бай, Холя! Ето го гола! Влезте на вратара там, бе! Ето! Какво свириш, бе? Той не стана! Как това да отказал такова, бе? Аут свири топката! Митко, не дей ми какво ти... Десятка! Ще го путаме!
Чистиш толкова е страх! Идва! Пила крака. Още да се прави. Влезно, като каже аз. Дигай тук на весо, дай на център там. Тега векайте, бе, ти. Доведемайте, ви. Ей, Нурсе! Ей, Сава. Няма не вода, потигаш, Браво, Петьо! Руни, браво, Руни! Ей, Руни, а? Удари му едно мъжко рамо. Едно, два, трябваше да свърши по времето за работа. Факт някакво на положение, че има на 4 положения. Приемаха бар. Турнешки гитар. Обръщай се! Ей, Крис, пети номер! Той беше на 65 години. Може да прави. Весо ти я симаш. Пак с тези мрежички, сега ще го изсипи. Ей, май френд! Премина, Зеки! Браво! Скачай! Браво, Петра! Идва! Браво, браво! Ей, пидерас, не дей рита! Навъй си колко започнеш! Гошко е там, Само го светиш. Не се знае кой псува. Не бяха толкова. Само... Не скочи по времето. Ай, обърни! Руни, за гърба ти, Руни! Аре, никой няма в центъра да го бие! Аре, манекен, изкърти го е! Айде, бе, на Яшка! Яшка да направи пиян, бе! Айде бе, Вивка Загова, не сте ли ходили? Атай, турете я пак наглото. Никой му иземе така. Оттам научи да само това са. Не ви се. Не. Гледай къде. Ти си Крис! Айде! Снимай! Дига му крак! Аре, ай, контра! Ай, бегайте! Ай, бегайте! Деско вижда, че той е тръгва да дойма сам. Зеки, човека, Зеки! Зеки! Ефте ме! Атея, браво, Иглан! Стоя отзад, да Вземат бигове, кой искаш? Взема топката. То съм чай, ще му взема Михайлош много. С него! Руни на твоя човек ще даде! Идва! Айде, манекен! Да се бъде! Няма да кой. Може ли? Всеки човека! Вие всички играят много игри. Накрая.
манекенчето излезна от втора става да играме. Това беше в Вешко, не те чака така, бе, баба, майки топка. Бутни го е! Излезва! Точно така, точно така! Кой Зеки как ги това е на Яни грешка. Тръгва да дърпа за засада. Той трябва да подсигурява. Такива грешки не искам да правите. Още в центъра ги би, бе. Ей, бе, да човека давай, бе! Давай! Браво! Ей, го една тупаница на съдията. Айде, мача почна. Силно, силно, силно! Дай напред там, бе. Не така, бе, Буби. Ай, влизай, бе! Ай, Весо! Аре, манекен, стойте се! Кой клева? Никой не клева. Браво, браво, браво! Браво, манекенче! Айде, гола, айде! Веско, при него. Няма кой да фани топката оттам до тук и бах малата. Ай, върши се, бе! Дай, Рус, дай, Рус! Дай, тя пуста, бо! Тя пуста! Ай сега Воки охка 5 минути. Внимава, да не ги барниш нещо! Да не им скъсиш топките! Ай стига баби мача, бе, кой да е останало, бе, бах му мамата различни. Доктора! Да шасти му са големи! Ай, Вапсонов! Изкарай го вънка! Носилка! Има една инжекция отзад! Ай, не големия вратар, донесете! Носилка! Държи му ръцете! И гъжа! Георги Найденов, пусти Георги Найденов! Изкарай го вънка този! Как ще ме пуснеш това група? Това група как ще ме пуснеш това? Мале! Баба майта, баба не даде душа. Сега глави удари ще ви дават! Това група! Смяна на вратаря! Такива съди ще ви пращат! Айва, що да не му прави? Да ода на санаториум касака масаж, бе. Кара вътре да го прави там чешко. Не може, брата. Чука не може, ще дай след 10 минути разреши. Ма скарай го малко, сега куприва го чеше, бе. Я идат нашите. Стига, свърши спре, бе! Къде? Радията, макта свърши ли, бе? Къде, бе? Антоновка. Ето на бола, викайте, бе, бах малко разреши. Ай, изкарай го, бе! Другия има на него место!
Направи му една шина, бе! Направи му една шина, бе! Виждам с пари Печеля време, че си баб да взе. Бел на нещо! Вратарям не може да играе! Вратарчом! Някой е свет вратар! Айде, нямаш ли друг вратар, бе? Нямаш ли друг вратар, бе? Топки, няма ти вратар, няма ти! Кой има ти, бе? Кой не с кошарица една топка има ти, бе? Една топка! Качи ни! Една топка има, това на фал край на група. Ай, стягай се човек до човек! Викай за власт. Първа топка! Как завършка с кошарица? Жоро, ти си, така! Крис връщаше, защото ще замири за Англия! Няма мисъл ще! Аре, ко си рисалото, бе? Ко дигаш ти, бе? Ко стана, бе? Ко дигаш, бе? Навръщи го в газета, разбаряк! Носки ти рочи, ще ги триш. Виж, оня ден, оня Башкин Тодор, Янчо ги пуска. сигнализира за нарушение. Дали? Страничен. А оня Башкин мърда много така колата, защото получи... Дашко, ти ме по-нататък да дай по-малко. Не, вие се изместете, аз не мога. Дай ки го измествам от бусовия. Айде, гола! Браво, Жоро! Натискай! Дигай барека, бе! Я не викай, бе! Крис, давай, сетъра, няма никой! Ай, стигни се сега, бе! Няма никой сетъра! Ай, движете се малко, Бързо се движите! Манекен, човека, манекен! А те куми оттам още, бе! Ей! Гори се оттам, бе! Аре, манекен, мачка! Аре, манекен, по-здраво е! По-здраво е! Вижай, пуска как те удари, бе! Убий го, бе, забори го, бе! Много ме Браво, Руги! Стиги път да видим другия път! Твърдо и дядки! Кота изтрае, бе! Имаш визия! Искаш да бъдеш в отбора път! Кан злата ножа! Айде, бе, Карабаш, ай по-бързо, бе! Хвърляй там, айде, бе! Жълто! Оранжево! Аз си бам, майта. Малко гейско жълто! Айде, бори се там, бори се! Забори го, бе! Накрая ще подарите война една Айде, топка! смяна, свежа кръв! Адреналинките да влизат! Кой паси та скърлива девятка, бе? Правите, вие напред, после давате там, сами се вкарват. Хорта! Ай, стесай го, бе! Англичанин! Ей, ликровци! Спряхте, бе! Англичанин, за копия! Сега вика, бе! Влизай, бе, Котов! Ти, вика, Борисов! Излез вънка, бе! Какво толкова има? Хубавото ни е да виж, че той има ли право? Ще играе до човек. Не наша, другите. Не, бе, защо така ще ви знам? Ние тук сме нещо пязали. Има право и да съди, и да ръкопляска. Не го дигне го иди отзад, го топите, аре! Аре, мите! Там! Там няма.
Браво, бебе! Чупина, Русия! Айде по-бързо, изпълняй! Браво, англичанин, ги целиш, бай! На стрелбища си! Напреди! Браво, не му дава топ. И така ще, ако е загубил, ще му Никой няма да чуди, виж какво става. Никой няма да е срещне. Те си каталянска. Кой да се сети да... Не, май, ай, отвори тук, манекен! Тръгвай, сам си, няма никой! Виж го, върни се, Тост пък виж го без топка. Няма никой само. Аре, бъл там. Гледайте хората. Спокойно, спокойно. Дай навесу, дай навесу. Дай, идва! Ой, Яни! Падни, бе! Падни, бе! Много чака Русия! Буфни още! Не оставай дъсно, няма да не тос! Сега е абсурд! Влиза вътре. Ей! Спокойно е, Руни, спокойно е! Не сме да следва гайбе като карти тук. Не чамаре. И ръки няма пить тази че. Кристина задната града е. Айде гола. Те се направят сата такова там. Ай си е мой май този живее. Смяна има, смяна. Айде, ай, готова! Притиснете го първо. Далече. Няма ти вратар. Нашия вратар го направи. Той стои не може да играе, бе. Мечо. Ай, пак на наши, бе! Пак на наши, бе! Вземи си ги прибери, бе! Вземи си ги прибери, си ги закарам в Житарова. Съсъди и ни пребарвай.
Те нямат положение, бе, човек. Нямат. Те са на първо място. Стресай го там, стресай го! Те са на първо място. Така. На първо място. Опа. Браво, браво! Яни, къде си, бе? Яни! Яни, я питам къде. Дай му местото на Яни. Колко е? Ръщата там. Житото. Абе той се трябва защитник, там трябва да бъде, бе. Дурба. Кой там? Ни двойка има, ни четворка има, а? Давай! Давай, Петро! Браво, браво, Яни, давай! Тук Яни голяма грешка, човек. Трябва му се взима много. Казва, аз взима я. Значи така, аз спираш. Айде, върни се! Айде, бърже, бе, бърже те са пана. Отвори му! Абе, не дай на късо разстояние. На 1 метър играйте тук, бе. Абе, ритне дуспата, бе, момчета. Абе на 2 метра не е На 1 метър тук подаваш. Браво, много хубаво. А там на Весо така, бе. Само Весо, сам! Дигай байрака! Айде, давай, Гошо, давай. Аре, Жоро, аре! Аре, избори! Айде, бе. Аре, няма кой да е такова. Айде, давай! Ехи, малко гостите, да. Ай си налагай си, какво ти стана, бе? Ако беше гол! Той има един заден. Няма да параш. Чакай. Аре, Зеки. Това е, бе, това е, бе. Това манекен, бе. Давай на дъската там ти избъркаш. Кой капка? Кой не пускаме? Без ръце. Бояне. Тръгвай, Маликен! Давай, натискай! Ай, влизай му, качи го на съдията, а така е. Това е. Давай, Русия! Айде, бе, Веско. Аре, обряха те зле. Тискай! Аре, Маликен! Боя става! Дай му капитана! Те спряха, ама няма кой. Вижте, те умаляха. Те умаляха, те се лавиха, бе. Абе, те се лавиха и вкарат им един гол, бе. Върня петата! Ай, на вратаря, бе. Браво! Точно така! Там съм да се играйте, съм да се играйте! Станимире, ако не вкарате тези гол с страх, Русия! в гъз влече. Браво! Айде, Маликен, влизай! Покажи жилтката от вратаря, бе! Много вика, бе! Давай, Крис, давай! Давай, мачкай! Майка му да е Връщай се! Тя не е добър, бе. Сменили ли го? Да, хозна се. Отделен монтаж имаше всяк тип. Абе, пачкахме ги!
Ajde, našte! Hadi. Hadi. Hadi, başla. Hadi publikata, hadi populistete. Vazia! Напред! Аре, Петя! Направи го Митко Палаузов! Питю, ръчни го малко да се силва да се забира. Идва ванката! Влизай, Рус! Айде, кръсти му е! Айде, Ваня! Искам да викате мълчи ми! Аз съм го Айде, обърнете се! Идва на Зияни за дърбати! Браво! Сам си! Тръгни, Бояна, тръгни! Бояна, върни! Дай! Руши го прескочи, Рус! Атакувай! Айде, Рус! Айде, Петчо! Сам! Айде, дракони! Близнак! Айде, 4-2, айде! За нас! Сега, момчета, има надолу ръж! Нататък ритайте! Към ръжта! Фил! Хайде, играйте, хайде! Взимай! Свиря, тиска го! Не му се кача отгоре! Айде, пас, веднага, пас! Продължи му е, Рус, продължи му е! Оттам пак! Картон! Айде, картигурите, дай го картон!
Ай, оттам! Бля, гърб да викам, ба. Лошо оттам, оттам! Лошо, дай оттам, бе! Вътре! Кой бяга? Ай, гонете! Ай, Айде! Всеки човек, айде! Момче, днеска направо къртиш! Шаре, айде, гей, коста тяхни, айде, бе! Ей, Бояне, зад гърба ти, Бояне! Отзад! Яне, айде, бе, яне, викай там. Петьо! Седми номер, отзаде, седми номер! Отзаде е свободен! Яга, иди, бе! Бояне, зад гърба ти! Отзаде, Петьо! Рус, за тебе! Остави я! Беше вътре. Вътре няма топка! Една топка имат! То, да, като тръгна назад, са лъзи. Идва! Махай, Яни, махай! Дай вътре! Викай да бия така! Айде, тук, айде! Прибирай! Върва! Пас, веднага! Ай, Шуро! Дай му я! Браво, Жоро! Ай, Весо! Ей, майка! Браво! А така! Давай, капелясаха! Вие ще можете да играете футбол, бе! А, не! Бавим се майката, те са щастни. Нямат загуба ти за. Нито и нали? Гледай какво нещо става, мамо. Гледай какво нещо Са става. пълни люфи. Аз още там, като бяхме, ги видях, че са люфи, бе. Ни там ги премахме. Айде, още един! Лошо! Браво! Прибирай! Натискай, Крис! Браво! Айде, Петя! Как ще ги изтървате тези? 4 Къде ме треньора, бе? Къде ме треньора да го видим? Не, така, някой път може и би съди. Оставай край 4 на Бартурене. Яни, дръжта звезда! Петьо, до последния човек! Петьо, до последния човек! Ето! Вратаря, айде! Ай, гол! Айде, пръстай, дай са купа! Айде, всеки човека! Пръстете се! Тук то се отделя, сам се отделя! Вълк и денах. Те изморил няма вътре. Зимая! Айде, обръщай! Вика за тебе! Бей го! Пас!
Давай! Више, дълбоко! Поточа, дай, поточа! Влизай! Разиграха, бе. Публиката е голяма работа. Както беше 2 минути, ако не бяхме ние, смятам, че... Ай, прибирай се! Аре, Танмире, бъл там! Танмире, би, бе! Браво! Ай, купайте! Вият да, бе! Ай, практика, бе! Е, първо положение на края, то гол да не му вкараме, да е бама. Ай, Крис! Ще си ходиш, Ави, ей! Трупче, дигай го горе, трупче! Дигай го! Ай, старова папа, много и си два майта на предния майта. Рус, прибери се още! Фърляй на Русия! Тръгвай! Аре, 4 на 2 и... Танмире, би, бе, ба, мама, бе, ба. Наско не мога с това вече, бери оттам да е. Аре, ти каталяска! Каталяска, бе, ба, майка. Айде на синито! Ари, дай още един дом. Арте, дига! Имаше, те двамата бяха. Давай долу, Бърка! Танмире, събори го, бе! Събори го, бе! Хайде, Петя! Айде! Спокойно! А така, забавете малко. Дръж малко, тягай. Звездата идва! Звездата идва! Браво! Звезда на българският футбол! Забрави 10 гола, оне да, бе. Бършо, спокойно! Айде, тук! Айде, още малко остана! Дежко! Не, събори го! Айде, връщай, Петю, върни малко! Аре, сето човека! Абе, те се събраха двамата на едно място тук, да е какво искаш ти, бе, тюфляк? Те маха, бе! Помагаш, бе! Там картона, бе! Петю! Не, чипнеш до сада, бе! Какво се прави с това? Ай, връщай! Ей, казвам, че се връща нещо улавим това. Аре, първа, баба! Браво!
Губе, губе! Губе, ръката, ти той дигаш. Са настрава! Ъглов, ъглов! Тръчко не дей бута така. Иначе има земетресение, бе. Не се бориш там. Айде, гола, си ба майка. Ако отидат вратата, Айде, мамо! Закъса, закъса! Айде, айде, Рус, айде! Пуште на Русе, бе! Айде, 4 на 2, айде! Кирчо, твърдо! Давай, скачай, не можем направо, опасно! Бакуш не е, Бакуш. Крепаха го момчето да вратайва. Бакуш не си, текът няма наша. Той ще няма ли? Те ти играеш. той излиза на гол. Там ги изтърват ли, ама тук. Пак същия вратар. Няма и не даде и дух.
Ajde, Petja! Koji slabije si ga, be! Neka što molimo da sluša se! Ajde, bjega! Станимир за тебе, Станимир! Посана! Трябваше да прави нападка дия. Никой не трябва да лъжи тук по лъжи. Граде напред. Няма так дълго така, Нема се кара! Нема се кара! Чому се караше? Пусти ги момчета, кой си гол? Кому се кара? Иди го дай, Луиси! Отко голя! Върва! Бавно, бавно, бавно! Не откастрам това. Да, бе. Да, бе. Айде, бъдете ги спеши! Бачки вътре! Бъдем ти, просто ти. Съвна, върна, бъдем ти. Бъдем ти, бъдем ти. Просто ти. Времето! Времето! Не, пусти булдозера! Булдозера пусти! Айде! Няма да пусне булдозер. Той го няма. Имаме още да връщаме от голеда. Председателю!
Председател да влезе. Хайде, още един гол. Те ми стоят Айде. Как се казваше? Айде, още иде само, айде! Айде, 7 човека са! Ай, пърля, Крис, пърля! Браво! Давай, давай! Хайде, хвърли на гипса! Ай, Ангел!
Айде, Ендрийска вълна! Американска. От 2 на 0, 6 напрегна. Съвата пак 4. Дай това най-долу.